Опа, здравейте! Днеска е идеален момент за снимане с едно от момчетата, което сте го виждали тук в канала. Ще ходим на река и прецених, че е перфектното време за снимане. А пък, каквото стане в крайна сметка, мисля да правим някаква лудница. Се надявам да стане интересно. И Красито, най-вероятно и той ще прави някакви работи. Той е станал като Джуле. Ще го видите след малко, ще направите сравнение от миналата година лятото и тази година лятото. Какво прилича момчето се обабани от целия. Ето тук, джунглите. Оле, що има толкова хора, бе? Ами, не знам, жега е. Я най го полева, брат. Човек, той е много зле, ти отли си, бе. Ама ти много го стряза. Къде го стряза, бе, брат? На скалата. Няма лъжа, ама палеца е изтръпнал, направо не мога да се стъпя на него. То пък как? Какъв глупав начин. Какво се случи? Качвам се по скалата, ама аз съм с чехлите, що не си обух обувките. Както се качвам, какъв ми е мокър. Чехлата се обърна наопаки, се пак зунах по скалите. Гледам цялата ми чехла отдолу пълна с кръв. И що е? Случват се такива работи сега. Голяма работа. Ще ми види под в окото е. Това аптечката от колата. 100% ще има нещо. И да че ми помогне. Чудо ме е лепенки. Има само бинтове. Това какво е? Има ли пласт? И направих каквото можах. Лових го в бинт. Ще взема и резервен. Жълто преди години пак така на същото място, сега да се къпим. Не проверих дъното. Реших си винаги се къпя с обувки. Реших един път да съм с чорапи. Нацелих една ламарина имаше на дъното. И си изцепих лявата пета, ако намеря. Ама то такива кадри май не е много хубаво да качвам. Да, както ще е. Това е мястото, ще взето. Нивото е малко спаднало. Стана това нормално тия жери. Скокнах 2-3 пъти от скалата. Е от тук. Направих едно предно. Палеца окей, няма проблем, няма боли като стъпвам. Ще направя един доцинг. 2-3 доцинга. Ще видя този другото момче, Красито ми ще я снима. Ще го и го в газа. И така. Малко екстремно слизането. Аз сега мина там, бе. Оп. Тям сега е там. Ти даже... Стана ли добре? Да. Значи май намокрих телефона. Значи сега да обясня нещо, се сетих, понеже тук ще е кратичко клипчето, ако снимам, защото аз ще скокна още, не знам, 2-3 пъти и то клипчето ще е една минута, няма смисъл. Относно ходенето в Девнево, това лято не успяхме да идем, обаче в крайна сметка ще кача този клип. Идеята ми беше да снема от тази река кадри и като отидем на Девнево също да заснема нещо интересно и да ги съчетая в един клип. Обаче не остана време, успяхме да отидем на Девнево. Правя това включване, защото в клипът казваме, че ходим на Девнево и се разбираме, в същото време няма кадри от Девнево. И така, приятно гледане. Затова другата седмица с 100 бастун зад камерата ще ходим на Девнево да се снимаме. Да. И там ще... Я снимай тук, бе. И там ще продължим клипчето, да стане по-дълго. Точно така. Отивам да поработя малко. Е така. Така. Да. Много добре. Бомба, бих казал. Аз не вземам химия. Не. Другата седмица на Девнево. Да. Отивам. Върви там. Отивам. Чай, че е малко трудно срещу течението. Плъвам като куче тук, човек. Ненормално. Да сменям превръзката. Тук между другото мога ви кажа, че мирише много тежко на лайна. Смисъл, седнал е сега с събул гащи се е срал тук във водата. Така мирише. Да. Фърляй. Добре, фанах я.
Чай гърба, това пече слънце. Давай, обърни се. Давай. А? Какво стана, бе? Ти не си ти, бе. Голяма работа, ей. Виж, че момчето с инцидента медицинска ножичка. Всичко има. Направихме билета. Ами, случват се сега такива Важното, работи. че я привържам. Да. Но не съм инфектира нещо само. Няма, нищо си няма. Ей, тук едно момиче има, не знаем, ние да го намерихме. Ще е книжка. Ще си книжка. И тук някакви... Бе, нищо не виждам, какво стана с камерата, бе? Дойдоха някакви такива пришелци. Ти са от Дафорес, хора. Къде? Я фани. Къде? Фаня. Фана ли? Бяга, бе. Трябва да живей. Да, удари се в камерата. Ей, тук аз се надушвам. Знаеш, че са... О, не са му баши. Я да видя. Наконда. Не, бе, каква наконда? Каква анаконда? Има такова, бе. Змия. Истинска. Да, ама питон. Питон? Анаконда, вика. Имам и една змия, дете нося всеки ден в гащ. А, да, то няма как. Ма змийци, малко. Тук отгоре на секцията е 1,5-2 аквариум. Аквариум? Аз Да. мислех, че на леглото си я гледаме. Така, ние си тръгваме вече, а по-късно или утре ще седна да правя клипа. Ако случайно е 5 минути, ще го кача.